Здравейте, пичи, добре дошли в 6-ти епизод на Let's Play Fate The Cursed King Hardcore сезон 2. Искам само за кратко да видите. Между другото, открих начин да намаля звука на играта още повече. Искам само да видите колко е ефикасен новия сет. В смисъл, направо не мога повярвам колко добре клиервам. Не съм клиервал така никога. В смисъл, чувствам се изключително декнат в момента. И се надявам поне до 20-то ниво на дънжена да не ми се налага да сменям гир. Пак поем по 60 демидж, но вече имам много повече кръв и 60 демидж не се чак толкова много. Така че съм доволен. Чистим бързо. И това е най-важното, че успяваме да чистим бързо. Абсолютно никога в живота си не съм намирал толкова много неща за половин левел дънжен, колкото намерих сега. Е, сега ще видите за какво мазало става въпрос. Тук ще изкараме според мен поне едно милионче. Поне едно милионче. Аз ви казвам, имаме сега 300 така. Станат може би 1 милион и 300. Това е от половин левел дънжен. Бум, цялото. Искам да видя този щит. Damage reflected, life stolen, mana stolen. Не е лош. Щита му погледнете. Те демон стафа 1, 2, 3 демон стафа. Empire staff. Elite and Rod of the Ancients, който е доста як също. Gleaming Finality. Това е толкова яко. 25% slashing, piercing и fire. За Two Hander с 4 сокета. Знаете ли, това мога да го запаза. Ще видим колко струва. А искам да видя тук какво има. Тук няма нищо. И тук какво има. Dexterity, Shield Battle Skill. Не ме кефиш. Отива в магазина. Дайте сега да видим каква ще бъде търговската цена на тези предмети. 29, 590, ефтин жоси, 25 тука. Нищо, кой знае колко впечатляваш. 35, 25, 24, 65 е найс, 25. Ето ги 1 милион и 400 даже. Това е без ето това предмет, който дава определено е скъп. В смисъл, 40 хп рекъвърд, освен това и декстерити и виталити. Това е много добър предмет. С тези резистенси е много добър предмет. И определено ще го запазя. И ще се опитам да му направя сокети с някой Magic Amp, защото ако се опитам да му направя сокети при Enchanter, ще ми отдере гърба, сигурно иска 15 милиона. 1 милион и 200 ка между другото. Не е чак толкова много за това да въртим такъв предмет. Мисля, че мога да го преживее. Аз забравих да се събера от тук бакутите за продаване. И продължават да дигат левели, много добри. Още критика за теб. И естествено ще минеш в агресивен мод. Това е любимия ми тип квестове. Връщаме една гадинка. И я оставяме веднага на нивото и преди ни се разкрива картата. Квестът е върнат. Този дънжен е много голям. Има много потенциал, значи. Да видим какво ще намерим и на какво ще попадна. Като цяло, чистим доста добре дънжена. И сега даже имаме доста работки за куцо. Куцо да продаде, т.е. Меган Фокс искам да кажа, не куцо. Защото Меган Фокс не е куцо. Тя е кьорово и така, но определено не е куцо. Трябва да върнем квестовете и да идентифицираме разни работи. Това даже може да го приберем така. И колко много левели дигаме, направо не ви се вярва. Ето току-що, си не цъках точката, вече съм левел 36. Хората от партията също са хипер висок левел, на тях им помпам стренгт. Понеже им трябва стренгт и крит. Ще ни сложа крит до 50, след това ще ги действам. Гледайте, по 2 лева са надигали всички. Хоп, когърки. До 50 казахме, нали? Точно така, това е на 28. И тук имаме още 10 ранг. И още 4 крит. Точно така. Екстра сме, като цяло. Доста добре се движим за сега. Изключително доволен съм. Направихме... До тук сме на 715 000 точки, което мисля, че най-добрият хардкор рън, който съм правил до сега. 206 000. Уха. Вкусно. 40, 60, 11. Те са ефтините тези. Имаме Blood Quiver, който е 15. Бой кросбоу, за съжаление ми падна само един. 6К, 7К, 70, 16, 157. Стамина, атака, стренг. Мах. 115. So, виждате, парите започват малко по малко да си идват сами. Без много-много да се притесняваме за тях, за
За две нива на Dungeon на 2009. Колко пари са направи? Я да прегледам статистиките, чакайте, да спра времето. Да не върви. 7 часа, 3 минути. Playtime, което е, може би, двойно повече реално с различните форми. Grind, 8 милиона и половина, 22 хиляди крачки, 51 квеста, 51, дели ли се? Да, дели се. DPSD 17, 0 умирания, 2200 чудовища, 86 боса, 280 спела, 110 съндъка, 82 капана, 700 щупени барела, полшани фиш кот, таймс гъмбълт. Според мен имаме завидни статистики. Сега ще циклирам квестовете. Ако е левел Меган Фокс, ми е много интересно, 19. Тя е като Али, даже е по-нисък левел от Али. Меган Фокс нещо получава по-малко XP, ми се струва. Дали е двойно на моя? Я, чакай. 4, 2, 59. Далеч не. А какви са тези точки тук сега? Мога да цъкам безплатни точки ли? Оле, пичо и... Не знам как го направихме, ма някак почнахме да цъкаме точките на Меган Фокс. Това беше всичко. Това не мислех, че може да се прави. Я да правим пак. Е, така някак го направих, като ги включих и двата. Нищо, малко бонус лайф е винаги добре. Мислех си, че има два начина, по които може да умрем. И трябва да се пазим адски много и от двата начина. Поне за момента, естествено, че в някакъв момент гадините просто ще станат по-силни от нас. Това е да се убия в рефлект и да бъда заобиколен от много гадини, които да ми назобят канчето наведнъж. Преди да успея да лайфтил, например, да направя няколко последователни миса. И това са съвсем реални сценария, и двата са съвсем реални сценария. Особено когато Меган Фокс калапсне и трябва да влезем малко по-персонално, така да направим нещата. Виждате как аз постоянно поем демидж. Постоянно поем демидж, а това са два боса май. Два боса ли са? Да, два боса. Това съм и слоунът, но... В момента, в който някой от босовете включи рефлекта, това означава спирай да стреляш. Защото става мазало. Държим се до сега с Мадева. Имам достатъчно пари, за да енчант на сета на Джутерим. Поне с по един Fate has favored you. И ако нещо излезе на, примерно... в интересната вече би било много по-лесно да намирам Elfheim дрехите, защото миналия път свичвах час и половина, докато намеря Elfheim сета. Да е с сокети. Много зор видях. Но... Сега би трябвало да е доста по-лесно да намеря Elfheim дрехи, така че може да си поигра. Това изглежда като място, на което може да има риба. За последно имахме риба на 14-ти левел и това ни даде капитала, с който успяхме да издействаме дрехите, с които имам. Тогава бях левел 30, а магазините скелват от моят персонален левел. Вече съм левел 36, което означава, че малко по малко ще започна да получавам доста по-добри предмети в магазина, като в някакъв момент, надявам се, Legendary Sandstorm, примерно. Legendary Sandstorm след е The Dream. Така че ще се опитаме да се издобием с такъв колкото се може по-скоро, но отново колкото по-добра е една дреха, толкова по-страшни са цените за енчантването. Така че може и да караме с елит Sandstorm или с елита Elfheim. Елита Elfheim също ще е доста добър, смисъл. Елита Elfheim честа ще дава 400 дефенс, което е значителен апгрейд. Искам да изчистя обаче са склочите. Ето вижте са склочите и бъгвера колко демидж правят по мен. Адски много. Ало, този даже е бос. Така, няма да си позволя. Абсолютно нищо. Интересно ми е, това е силен бос. Би трябвало да дигна левел от него. Правя много малко демидж. Има Piercing Resistance. Е така, примерно, ако един бос има Piercing Resistance, това означава, че критовете ми са по-малко демидж от Max Health-а ми, което означава, че няма как да се ваншотна от рефлекта. Но ако няма Piercing Resistance, даже ако има някакъв Piercing Weakness, става мазал. И ето като ме обградят. Ой, този колко удря. Този ме удря за по 300. Това е адски много. То базилис също трябва да... Добре, това са страшните ситуации. Да, такива моменти в които... Оу! Това е... Щит ли е това? Торс банде трънк. Мисля, че беше щит и мисля, че бяхме имали нормален. Този елитен. Сега, като го видя 6-та... О, да, аз много XP изкарахме от него.
Дайте да ги съберем тези неща. Мисля, че за първи път така клирваме заедно дънжена за по-продължително време. Я да видим. А, не. Спетих се какво е това. Да. Изкарвали сме такова. Сигурен съм. Дайте минем статуята, т.е. да застанем така и да стреляме по всичко, което се опита да навреди на статуята. И да бенефитваме безплатния експириенс. Общо взето това са тези квестове. Лошото е, че ако я оставя, статуята ще си умре. Но ако следя така, нищо не може да стигне до статуята, защото аутоатаква абсолютно всичко. Дори не си местна мишката, вижте, без да си местна мишката. Ама нещо бие по мен. И Меган Фокс раздаваше правосъдие. Зомбитата по 500 екс. Ай, рабе, няма ли? Адски досадна работа. Сега поне ще остава. Айде, лайфстилни се, преди да съм си променил решението. Браво, Али. Много добра. Лошо ти е, сигурен съм. Добри критове права. Колко ми е критикала? 35% някъде. 35% не е чак толкова много. Ма не е никак малко. При положение, че блъскам с този атак спид, който блъскам. Мога да сложа още атак спид, принципно. Само, че не знам доколко си заслужава да махна част от атаката. Защото атаката реално е много ценния стат. Атаката прави лайфстила да има смисъл. Атаката прави всичко да има смисъл. Ако си изпускам аутоатаките, няма да мога да се лайфстилвам, няма да мога да правя нищо. Този има 60% пирсинг резистанс, критвам го за 700, което е окей. Имам 800 кръв, точно 800 кръв. Бих искал ни комфортни ДК хелт, не бих отказал. Колко експи? 1000 и нещо да им. А да видим кой получи 4 точки. Критикару. Ей, тук имаме Критикару. Колко е тук? 28. А ти имаш от сета хубави точки. И това е квеста. И трите ли ги минахме, не остана още един. Ето го и мястото на следващия ни пит стоп, където ще отседнем за известно време. Трябва да върнат Fame ръкавица, между другото, които не са чак толкова лоши. Дават 8 бол, кросбол, лайф атак, демидж делт, но не са нищо специални и нямат сокети. Ако имаха сокети, определено щях да ги запазя. Но сега просто ще върна квеста. Тъй като... Елфингълс стил. Не мисля, че са нещо супер специално. Първо ще изкарваме по-хуй. Това не ми трябва. 20% демидж тейка на дюст не е лош. Екстерити стренгт. Но много малко дефенс. Това не ме кефи. Да отидем да си идентифицираме предметите. Да видим колко пари ще изкараме от Меган Фокс. И тук някакви ключета има ли? Не. А тук някакви ключета има ли? Да. Защото постоянно обирам ключовете на Мадеба. Точно така, Мадеба. Така, идентифицирахме всичко. Да видим какъв приход ще донесе за нас Меган Фокс. 1 милион. А това е първият ни предмет над 1 милион. Да, това е с големите резисти. Аз не си ли запазах едно такова? А, чакайте, бе. Това има абсолютно същите статове, като онази коса, която намерихме, само че е едноръко. Аха, Торс Бандет Трънк, ясно. Ами ще го продам все пак. Защото две такива ще имат 6 сокета, към само 4 сокета на онова. Но на мен ми трябват неща само с... Само с 4 сокета, но 1 милион, 1 милион, 23, 11, колко ми го връщаш? 8 и 300, не мерси. 77, 226. Woman Speed Mana ми е... Започват малко по-малко предметите да почват да действат. Attack Speed, Vitality, Attack... Това не е лошо, но са му ниски статуете. Принципно, не знам дали си давате сметка, обаче когато направихме сета, ето този сет, току-що, буквално и за мен току-що бяхме левел 30, сега сме левел 39, дигам левели толкова бързо, просто не е истина колко бързо дигам левели. И това е много сериозно, колко плюс 148 плюс 150. Висо, дигам левели нечовешки бързо. Е, това не е лошо нещо, между другото, че дигам левелите толкова бързо. А, едно нещо, което бих искал да си купа, преди да вляза да риболовствам, са ето такива Identification книги. Защото Identification книгите са нещото, което ще ни позволи да пращаме Меган Фокс на пазар, докато ние ловим риба съвсем спокойно. Точно така. И телефонът ми звъни.
Да, взехме книгите, говорих по телефона. И сега се спускаме отново... Колко много демидж правим? 17 вече, в началото правих 14. Това е само заради скила. Буквално само заради скила. Нямам търпение да... Надявам се да успеем да минам мейн квеста, за да продължа в Haunted Palace. И коя е третата зона? The Crypt of Takala. А между другото аз го осмислих, иначе гледа се ето на така, направо, езерцето и по права линия между камилата и това идва и ето това място. Ето това е гълът, под който се гледа в началото, да, легите. Какво прави Али зад мен? Али. Али спри. Али. Али. Уаа. Али, какво правиш? Уау. Тази Али. Е така, пичо, и това е последната рибка, която вадим. Която даже ни даде камъче. Аха. Ами нека се връщаме в града тогава. Общо ги докарахме до 500 рибки. 500... О, вкусен пойзен. Да, любимата ми колко не... Ууу. Това тиква доста бързо всъщност. Но... Нека се върнем в града, само тук може да има... А, тук наистина има гадина. Казах го случайно, но... Тук наистина се оказва, че има гадина. И нека се върнем в града и установим с какво се здобихме. Продадах. Тоест не съм продавал нищо от Меган Фокс, тъй като инвентара на Меган Фокс е пълен с бокуци и като се замисля трябваше да я пусна да си продаде нещата, вместо това трябва да ги шест кликна, но нека ги шест кликна. Меган Фокс е догоре. Нищо ценно. 8, 9, 5. Искам да засека дали ще събере 10 000. И трябва да събере, ало да. 8, 9 ги събрах. Даже 20 000 изкарахме от тези рибки, може би към 50 даже да отида, знае ли човек. Но това са... Това е траша. Тепърва съм хайпнат за интересните работи, които са... О, точно така, ето тук момент. Започваме с камъчета, изкарахме още един ковета с хард, което не е лош. Не е лош камък по никакъв начин. Изкарахме, готови ли сте? Бум! Диван първо 12% декстерити. Което според мен е за магазина. Чисто и просто, защото не върши много работа. Един перфект перидот, който е 9% лайфстил, което е екстра. Един Eye of the Serpent, който също вика магазина, така като гледам. Дайте ще изкарам тук нещата за магазина. Така, макар че 12% декстерити може и да се използва за нещо, зависи от цената. И да започнем сега с предмета, който мисля, че ще бъде най-ефтин. Orgot Spade, 20 Defense, Strength, Vitality, Morgul Drop. Мисля, че изкарахме един такъв, той определено ще отида в магазина. Знаете ли, искам да прехвърля всичко в своя инвентар. Чакайте да разкарам нещата. Колко струваш ти? 140к. Между другото, интересен факт. Ние продавахме два такива, нали? Интересен факт. В момента е 4,5. И това е Готио. Готио още не спи. Изключително мощен не спящ Готио. 500. Пари за този камък. 125. 500. Супер силни те неща. Я чакам сега да ги изкараме един по един. Така мисля, че това ще е супер ефтино. Определено това ще е супер ефтино. И другите неща ще видим дали са продаваме или пазим. Чакайте да набия един сейф. За да съм сигурен, че няма да направя някоя глупост. Имам предвид да... Не да направя някоя глупост, а да... Да продам нещо без да мога да си го купа обратно. Това имах преди. Така. Не гледам. 100% трябва да има начин, по който се преместят. Ще ги пратя при кучето. При Меган Фокс. Така. И последните работки. Мисля, че намерихме, между другото, един такъв щит вече. Bitter Skull. За зиорен 25% дефенса, може и да не сме. Също, дайте да го прехвърлим тук. И да видим какво ще изтъргуват Меган Фокс и Винза. Меган Фокс се бъгна непоправимо и ще закараме при Омара.
Меган Фокс в Примамър, така да видим Битър Скала, 10.60к, нищо интересно и да започнем с интересните работи. 323 000 за този чук, който е безполезен, бих за тези 323 000 благодаря. Ръкавички за 140, които са Strength, Vitality и Dexterity. HP Recover, Damage Reflected to Enemy, Copper Tongue. Copper Tongue отива също в магазина. Ууу, вече имаме Elite of Fame. Това е толкова добре. Имаме и Elite Sandstorm, каквито също трябва да си намерим. Но Elite of Fame е доста фенси. Да видим сега бронята. 340. Няма никакви резисти на нея. И предмета, за който се вълнувам истински. 360. Critical Strike, Movement Speed, Attack, Strength. Не е чак толкова добър предмет. И той е за магазина. Ей, точно натам отива. 6 милиона и 200 хиляди е нашето богатство. Чувствам се супер богат в момента. Имаме A Little Fame. Legendary лукове. О, това вече иска Glorious. Legendary предметите са ни малко в далечното бъдеще за сега. Но направихме добър капитал. Изкарахме доста благи парички от нашата експедиция в дълбините на пещерата, от която изкарахме 102 риби, къде е Ковен с Харт. Мислех си, в играта има 6 вида демидж. Piercing, Slashing, Crushing, Fire, Ice и Electric. Тоест, ако аз имам тези 6 резиста по 100% всеки, това би трябвало да ме направи безсмъртен. Затова много ми се иска да пробвам да събера един сет с такива резисти. Наистина мисля, че това ще спечели играта. Така, Ковен на Харт, искам да сложа втория. Демоноцио. Те прислагаме тук. При Divine Jade и Перлата. И Eye of the Serpent. Това е демоноча, не Eye of the Serpent. Няма проблем. Имаме два диаманта, които също не са лоши. Които не знам за колко пари върват в магазина. Я чакайте да ги погледнем. Тук имаше резисти, нали? Ice Resistance. Точно така. Значи с тези два предмета имаме по 25% резистанс на всички. Тук има на слашинг. Така че стават 45 слашинг с това медалонче. Сигурен съм, че има как да се съберат. А тези диаманчета наистина не ми трябват. И бих предпочел да ги разкарам, ако мога да ги разкарам. Я дай на кучета. По 500. What? Не оферта, ще ги паза. Имаме три агента, които бих изтъргувал за точки, тъй като мисля, че сега нямам такива за цъкане. Точно така ще може да засечем колко ще ни дадат. Бих предположил 6.3, да речем. Но дали ще са толкова, ще видим. 7.3. Уха! Е, това са точки. Продължавам да помпам agility-то обаче, тъй като то ми е важният стат в момента. И още 3 на бой кросбол, тъй като това е демидж. Ами добре се получава. Сега въпросът, искам ли да направя нов сет? Тъй като със сигурност мога да се издобия с пълен Elite Sandstorm. Ама не знам дали мога да го нося. Чайте да го видим. Омър. Омър, ти продаваш ли Elite Sandstorm броня? Я да видим. Продаваш ли Elite Sandstorm броня? Или някакъв хубав лък, примерно Елит Елфейнбол. Знаете ли колко бих си скефил на Елит Елфейнбол в момента? Много. Елит Дворвен Кросбол? Не. Това Елит Ройал шапка за 176. Това е точно колкото мод. Има Елит Ройали със сигурност добри. И мога да ги нося, което ме кефи. В смисъл иска Distinguished. Въпросът е бронята. Какво ще иска? И сега ще трябва да намерим броня. Тъй като аз наистина ги гледах преди 10 левела за последно ги скролвах и тогава тъмън се показваха. Да се зорих. Elite Bladed Ball, който е доста як. Elite Elfame, a belt. 141 към 104. Елфеймите са толкова напомпани, ама искат Magic. Ако нямате добри пръстени, примерно, и добри тринкети за Magic и не играете на Magic, не се оферта. Но пък от друга страна, ако имате някакъв начин да се здобиете с тях много рано в играта, определено са зверски силни. Следващия ми левел на Ренал ще дойде след доста време при всяко положение. Арабе, омбра, дай ми броня. Би трябвало да мога да я нося. Това е... Не е еквивалент, точно.
300 армор трябва да дава бронята. Елитната. What? Искаш ми 8 милиона за това. Е, бах си му и нещастника. Доста пари с това. Някакво се лъжам. Няма ли да излезе нещо по-яко, бе? Няма ли да излезе нещо вкусно и мазно? 171, моята по-добра. Оха, ето го. Ето го елит армора от... от категорията. Много зловещо изглежда. 300 дефенс. Определено изглежда много добре. Само, че не ме интересува. 200 000 ще трябва да се израси за... Само, че тези легендари предмети много ме притесняват. Искат адски много. Адски много ренал. Та е, наистина страшно много. За сега няма да сменяме сета. За сега ще го държим така, както е. Защото... стра. Но пича, това ще бъде края на епизода. Отиваме към седми епизод. Уху, направо не мога повярвам. Надявам се да минем 1 милион точки. Това би било една добра цел. Ей, до тогава.